Йо, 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 честито на всички класирали се на втори кръг на кетаминова програма. Аз съм вашия водещ СРБ. Ура! Има ли живи? Който иска да се даде ейсата на мен, ще го взема. Ще го приютя и ще го сконсумирам. Защото си имаме доверие и го правим за хората, защото сме хора. One love за хората. Бих изял на всеки ейс. Тези хора, те ни ходят по времето, времето по тях ходи. Шиба на патрулка минава, часът на среща наближава. Качеството екстра и цената е такава. Ухири на пост, бавите веднага крия и въпрос. На време е с пари да се здобия. Но за тутка ви. Казвам, че е тук. Няма. Това само майна му ти го направи. Да, да, тук съм след 5 минути носа нещата. След 15 минути даже не дига. Нормално ли е? После аз съм бил грешния. Съм вкарал напрежение. Това са хора, които не мога да се разчитам. Ти хора се стегнат, а? Моите хора се стегнат малко, защото тук в интернет ви изпили модът се. Киробрейка, освободете го. Освободете киробрейка. Но това не е досе. Аре бе, каза след 5 минути, темнаха 15 минути, дай ни вдигаш. Чакай ми тук, къде ще дойш ли? До почтата остали сме се една начина и искате да се поръчаме, пък ние сме нищем. Аз мога да се поръчам, не мога да спия. Ела тук, че ще чакам и отчаяно. Ай. Не запука, бе. Те са гаврят нас. Аз тук съм дошъл от София, брат. Тук е спочива на корот, те са гаврят ми. Тошо, как беше, бе? Тошо, кога да? Майки хора в интернет. Не бе, как се да остана като Тошо, кога да? Не, това е прекалено. Това е прекалено. Само психопати. Да идват с нещата и да не са правят, защото... Ето я! Нашата избраница. Тошо. На много газиран, защото съм оригинален и сертифициран. От доста време София не ми се прибира. Всякъде обикалям сертифициран. Оригинален, не знам къде се намирам. Но се чувствам супер сертифициран. Ти ми завиждаш, търсиш тънки схеми. На шано да вземеш някакви. Аз съм просто сертифициран, нищо не ме спира. Такъв ми е филма. Пусти има тука. Тя ми вика да ме води да ми прави кюфтета в чифлика, каршяка. Сика май ще хора, защото тъсква яка. What the fuck, аз съм сертифициран. Те не го разбират и се насират. Аз съм истински сертифициран. Ша! Yeah!